Тази сутрин градчето Билибон се събуди от сън. Слънцето погали покривите на къщите, събра росата от тревите, посрещна с топлата си усмивка всички и се подпря удобно на хълма, за да изчака децата да се събудят и да излязат на улицата. Това е първата сутрин, в която Гъбелко се събуди в Билибон. Той пристигна вчера при баба си и дядо си, за да прекара лятната ваканция. Снощи написа писмо на майка си, за да й разкаже колко е доволен, че е тук. Гъбелко искаше майка му да прочете писмото час по-скоро, затова тръгна да го пусне в пощата веднага. Когато си сам, ставаш голям, защото със скок си ти най-висок. Чудно е, знам, да бъда голям. Почакай! Стой! Писмото ми. Не мога да го взема сам. Трябва да намеря някой да ми помогне. Защо ли не познавам никой тук? Ще паднеш. Няма! Ще видиш. Няма! Казах ли ти? Не беше никак страшно. Не ме заболя. Здравейте! Аз съм Гъбелко. Я, каква гъба! Най-обикновена гъба. Не съм най-обикновена гъба, а гъба, която се нуждае от помощ. Ще ми помогнете. И защо да го правим? Защото вятърът духна писмото ми върху една висока палма. Не мога да го взема сам. Добре, Гъбелко, ще ти помогнем. Дори и приятелят ми Фифи да е на друго мнение. Аз, Пачо Смелия, ще стигна до това писмо. Благодаря. Води ни към дървото. Разбира се. И как ще стигнеш до върха на палмата? Да се прибиеш ли искаш? Ето го. Не мога да го стигна сам. Сега ще го сваля. Ще го свалиш друг път. Най-много да паднеш отново. Внимание! Внимавах! Казах ли ти, че няма да можеш? Прекалено е стръмно, за да се изкачим. Трябва да намерим нещо, с което да го свалим. Но откъде? Знам кой може да ни помогне. Но къде ли е сега? Скито, това е Гъбелко. Вятърът му е откраднал писмото и трябва да му помогнем. Знаеш ли къде е Хопи? Чудесно! Идваш тъкмо на време. Ще му кажеш и да дойде при нас. Само той може да ни помогне. Здрасти, Скито. Какво те води насам? Някой ти е написал писмо за гъба, която расте по дърво? Да дойде с теб? Добре, тък му свърших с тренировката. Води ме. Я, Скито и Хоби идват. Значи това е гъбата, за която ми говореше. Да не би да чакате това писмо само да падне? Нали, за това те повикахме. Ще падне, ако аз разклатя дървото. Сега ще ви покажа колко съм силен. Май не ти е нужна само сила. Дървото е дебело. Не можем да го разклатим. Ще трябва да измислим друг начин. Ако можехме да се качим върху нещо. Дали да не дотъркалям някоя скала? Едва ли ще можеш да помръднеш толкова голяма скала? Ще мога, няма съмнение. Но не виждам скала наоколо. Трябва да измислим нещо друго. Я, идва някой. Кои са тези? Това са Дони и Хлапака пък. Много са досадни, с разум никак не блестят. Да ги помолим за помощ. Тези ли? Остави ги по-добре. Ей,
Приятели, можете ли да ми помогнете? Само кажете. Помагаме на всеки, когато е в беда. Подаваме хобот за помощ, а може и ръка. Ти кой си? Не съм те виждал тук. Казвам се Гъбелко. Написах писмо на мама, но преди да го пусна, вятърът го взе от ръката ми и го качи. Ей, там! Какво ще кажеш, Дребен? Вземи го с хобота си, ще можеш ли? Как да разбера преди да съм опитал? Ами опитай, хайде де. Ей, сега ще видим дали ще го стигна. Съжалявам, но е по-високо, отколкото мога да стигна. Скито, ти тук ли си бил? Защо не литнеш и да го вземеш? Не виждаш ли, че дървото е над езерото? А Скито се страхува от водата. Водата не е страшна, нали? Паднах преди малко в нея. Знаеш ли колко е топло? Ей, приятели, хрумна ми нещо. Искате ли да ми помогнете наистина? Дървото е много високо и дебело. Ще успеем да вземем писмото само с дружни усилия. Хе-хе! Дони, можеш ли да застанеш близко до дървото? Добре. А ти ходи до него. Пък може да се качи върху гръба на Дони. А Пачо, понеже е най-смел от всички нас, може да се качи върху пък и да стигне до тук. Искате ли да опитаме? Искаме! Ние вече сме готови! Готови сме! Вече сме готови! Аз също. Опа! Оба! Хайде сега, Пачо! Давай! Давай, сега! Давай! Айде! Давай! Полека! Полека! Давайте, момчета! Не мога да гледам. Заповядай, Гъбелко! Благодаря ви много, приятели. Не знам какво щях да правя без вас. Искате ли да дойдете с мен до почтата, за да пусна това писмо? След което ви каня всички от дома. Баба е направила нектар от боровинки и сладки с джинджифлин. Когато си сам, защо да си сам? Приятели има навсякъде знам. Приятелят идва, Ако си в беда, И помощ ти дава в труд и в игра. Приятели имаш ли? Така завърши първият ден на Гъбелко в Билибон. Той успя да изпрати писмо на майка си и разбра нещо много важно. Когато имаш приятели, почти всичко е възможно. А навън нощта посипа със златен прах небето. Една звездичка се огледа, намери си приятели и те се забавляваха чак до сутрин.